Опитът да напиша свободно падане бяха едни видения в моя страна, в моята глава на едни много различни персонажи, които всички от тях обитаваха едно, така да наречем, алтернативно настояще време за мен, някакси огледало на това, което се случва в света ни днес, обаче, да кажем, малко по пречупено през призмата на моите страхове, какво ни чака след това, което ми се случва сега. Но повода наистина беше едно желание да експериментирам в сферата на фрагментарната драматургия, да има много различни герои, различни откази и вътре да са обединени от една обща тема. И може би това е темата за свободата и разбирането ми за нея. Пиесата за мен отразява душевните и интелектуални кризи на нашето време и следва колко далече може да стигнем безумието си, ако продължаваме да не осъзнаваме или да пренебрегваме социалните процеси, които ни формират. И въпреки, че действието се развива в близкото или далечно бъдеще, темата за освобождаването като акт на пропадане, нейните проявления присъстват навсякъде около нас, в ежедневието ни, в медиите, корпоративната култура, свръхпредлагането на услуги днес. Това, което ми хареса при първия прочит още на пиесата, е липсата на дидактичност, това, че е написан с известна доза сарказъм и имаме един персонаж, който битулът на границата на абсурда. А в текста с Върно падане наблюдаваме едни много самотни хора, които са се отчуждили не само от света, в който живеят, но и от себе си, но опитват да прикрият това отчуждение зад краткотрайни удоволствия. Опитала съм се да тези много сериозни проблеми да бъдат разгледани с една доза отстранение и чувство за хумор към тези бедстващи персонажи. Изпратих пиесата на конкурса на EURODRAM, защото смятам, че това е една много добра възможност за живот на едни текстове и в България липсват според мен достатъчно конкурси за драматургия, които да дават възможността след това, това, което спечели или бъде обличено по някакъв начин, да просъществува. И в този смисъл ProText е една прекрасна възможност за продължение и за съвместна работа между двете мрежи, буквално между EURODRAM и ProText. И сега, благодарение на ProText, свободно падане ще има съживяване. ProText за мен е едно предизвикателство, тъй като до момента не съм се сблъсквала с този формат на перформанс четене. Беше много полезно и вълнуващо за кратко време да организирам екипа от хора. Беше интересна работа, съвместната работа с драматург по време на процеса, за което съм благодарна, че ми се случи. Смятам, че ProText е много добър формат за среща на независими творци, актьори и режисьори. Възнамерявам да поставя текста и да го направим вече на цялостен завършен спектакъл. И от тази гледна точка ProText е добра възможност това да се случи. Thank you.